цепиха, както той употреби този термин. Изключително важно е във всяка една кампания за доброволно вакциниране е как тази кампания ще се комуникира. Каква информация ще се предостави на хората, повтарям, на достъпен език. Аз много често казвам, езика трябва да е достъпен. Понякога ние, лекарите и фармацевтите, се изразяваме прекалено сложно, да не говорим за регулатора. Има специфичен език, който трябва да се преведе на думи, които са достъпни до хората. Липсата на информация, тази тайнственост около договорите между Европейската комисия и фармацевтичните компании, може би трябваше да бъде обяснено на хората защо се правят тези договори, за да може фармацевтичните компании да получат гаранции, че те могат да разширят производствените си мощности още на този ранен етап в разработването на ваксините, тъй като обичайно това става по-късно. И всъщност, ако този процес вървеше както в годините преди това, тези ваксини щяха да бъдат достъпни след няколко години. Винаги, когато съществува обществена опасност, системата за регулация трябва да отрази тази обществена опасност и да реагира адекватно. И това се случи. Всъщност не се прави компромис с оценката на качество, ефикасност и безопасност на ваксините, но самия преглед на документацията се прави по различен начин. Не когато всичко е готово да се оцени и в рамките на 210 дни, 7 месеца, каквато е процедурата на Европейската агенция, да се получи разрешение за употреба, след това отново да се загубят едни месеци в регистриране на цена, в включване в реимбурсните списъци. Тук държавата предлага безплатно ваксините, т.е. този етап е съкратен. Етапа на преглед на документацията също, тъй като става не наведнъж последователно, паралелно, също е съкратен. Може би тези неща трябваше да бъдат обяснени на достъпен език на хората. Информацията и начина, по който се предоставя, е изключително важен. Другото, тези новини за починали, заразени, мерките също трябва да се обясняват. Защо се въвеждат определени мерки? Какво се цели с тези мерки? Например, има една статистика на СЗО, едно предположение.